приятни хората. Господин, кой сте ви? Що Искам да се качиш и после като хванеш килата направиш така. Скочил с това да качиш. Ще хванеш ли директно на шампиона? Да, шон. Тук ни заеба. Звъня алармата. Моето. Това да тренировки. 6 часа, моето. 6 Не ми се направя Ние ще изчакам още малко за капара. Чакам още малко и почваме да правим протести. Да. I like Derrick Rose. О, брат, вие не го знаете толкова зле. Момчета, как ще коментирате това, на които се натъкнахме? Някакви курви тъмън ни налазиха и аз им казах, че съм обвързан и че обичам моето гадже и така. Долна лъжа. Долна мръсна лъжа. Не е вярно. Я кажи са истина. Искам да отбележа нещо много важно. Теодор Цонев днес беше 118 кг на кантар. 118 кг, това е нов рекорд за нашия приятел. Малко студентската квартира. Събудихме цялата къща. Ти ги викна някакви много грозни човек и аз... Айде са! Просто вчера направих конкурс, такъв подбор на качеството на жените. Това се първата ценщина бяха за нас. Значи за тебе грозна вкуска е тази, където отрежи. Тази, където ти вържи най-хубава. Няма такива, които ме отрязат. Конкурентен подбор направих. Кой казва момиче? Еби. Еби га, аз да разговорих към момичето, но почна да се усмихва. Кой краси дека? Еби га! Аз се сваля гащите и къде си. Значи се отива да кочваме филката, ама не моя филката, ами филката на Борис Толев. Абе, това колко цигари пушиш, бе? Ти вървиш и купия на час. Това не съм моите. Много пушиш, наистина. Вие ли ми давате преди цигари, бе? Не, да, аз гледам здравето. Дай много да умреш, ядете на лампа. Веро, какво ще да Се руши. Там ми жика, когато Бени Монстър и ще има възможно. Между другото, в момента правя най-грешно нещо. Крис ми е казал, преди сте ще газирал не. Пати така са такова много гадно. Между другото, наистина е гадна и не е като Софийска. Не е като Софийска. И няма Бени Монстър и тази. Има тигер. Утра. Ти енергийната напитка, промокод списъл 15 за тигра ли, какво се казва? Утра е. Ултра тигра. Нещо е стар. Питбул с 15 за енергийната ми напитка. Затова Само е. назначиш. Сръбна. Гадно стана, чак гадно стана. Газирала, брат, толкова. Пинеш бира от вчера, бе, толкова. Ето поговорим само ако ще да си се знаят. Състезанието от 12 часа ми първата среща, после многите почва от 2 часа си ги играем, те и също по време като нас. И брат, имам 2 срещи, много ги 2 срещи и да се надявам да тебе да среща на финал. Казано. Još победи. Надявам на финал се зарежда гарантирано. Зарежда е гарантирано. 5 минути яко шоу, даже може да овъртайм да се стигне. Има ли овъртайм, бе? Ти ми каза, че Има овъртайм, да. Сигурен си, че има? 1 минута, да. 1 минута овъртайм. Какъв овъртайм? Добре да не овъртайм. А то твой до гладна точка? До съвмиша. Значи поне знаем, че мога да скрамваме яко. За 5 минути човек колко е гасал. Нека не да си отиваш, играеш 8 минути и след това мога да ти пуснат още 3 минути овъртайм. Не, Това е така, и Юли като игра в Македония, игра там 6 минути или колкото игра, и после положението му беше 8. Не. 6 минути и 8 минути продължение. Продължете, било 2 продължения по 4. Мога да се скорвам, бе, брат, не мога да се скорвам. Ама са били 2 по 4, май. Доскоро, бе, брат. Така е. Да, бе. Това иди си. Игра, брат, Юли игра до 18 минути общо. Брати, мога да играш така 2 дневна. Те имат някакви такива златни мачове, да съм гледал в YouTube Крис и Веско Дуков, дето 40 минути. 40 минути мачове. Аз съм сигурен. Събмишен, но ли то това по едно време, на 20 минути за тези кафе да връщате се да продължат. Еди, представяш 40 минути мач. Много тегло. Аз с Никола един път направихме 11 минути и после едно станахме. Ето официална покана за Гожда Вайб да заповяда Гожда Вайб. 2 в 1. Да вземе Анджела Ташева, тя ще бъде реструнда. Нашите може да направим 3 в 3. Те нали са Гожда Вайб, Мрах и ония другия. Е тези тримата. Покажи на камерата, бе, брат. Ги каниме на локото да правим 3 в 3.
GTA Madness. А какво означава? Наско ще го пуснем резерва. Ако с краси ни изнасилят, много близо. Значи си кой си пил бирички да преди сега. Бате, едно време си викаш и имам син, нали? Викам си то си син, нали? Ще е много по-яко отколкото дъщеря. Нали, ще мога да си го учи на работите, дето мен си ме кефът, нали, на град. И гледам, брат, те ще отиде горе-долу са ни набори. Ако не са ми набори тия. Набори са, Те са, бате, бетер жени. Жените се държат по-мъжки в момента, отколкото мъжете. Това е ужасно право. Да, Жена по 25 години си държат като малки момиченци. Това ето винаги съм си мислил, наистина най-гадното е да се роди син, да стане такъв, нали, педерас или леко изнежен. Кое е по-гадно се роди син на нежен педерас или дъщеря мъртва куро? Чакай, брат, има разлика, защото има... Може би син педерас е по-добре. Има педераси, те се държат много мъжки, нали? Да. Имам си приятели да си... И самия факт, че детето ти е хомосексуално. Добре, това ще го преживея, обаче това не мога да преживея, брат. Брат се е по-кръст някакви твои авери на 40 години. Само една дума, брат, за такова дете, дали е мъж, гей или жена курва. Ако го видиш още в ранна детска възраст, има само една дума и тя е сиропиталище. Не, сиропиталище, но по-силно право. Не, осиновяване. За мъж военно училище, за жена за Какво какво? Ти ще го пратиш педераса във военното училище да се Ще го пратиш педераса във военното училище да се те там ще го правят. Буквално ще го правят. Да се чувстват поканени тия киди ели човека. Аз ще взема, брат. Ама преди това подписваме договор подписваме преди това, че няма да съди. Аз искам Гош Маднес. Битка за Анжела Таша. Гоше на нас по Аркедемите. Ти взимаш третия, да никой не го знае, брат. Какво трябва да се пиес не знае на подни. И ако пада да ме бие, кой би краси не знае, бе. Еди тогава тази Прибери го! Давай, лягай! Супер, краси, харесва ми! Търпай! Добре! Обичам нас, Коцонев. Аз го обичам. Да ми дават и той е скриншот. Айде, краси! Точно така! Прехватавай се, Борен Хилес! За контри! Давай! Защо те нема?
селти! Селти! Специално за Pitbulls TV, нас като е традиционен типлот с тигъра. Аре, бе, Значи току-що бяхме на ресторант, хубаво си хаптахме и нещо, което е много странно, както винаги обстоятелствата се нареждат. Той са джиу-джитсу! Нахуха в ресторанта. Искам на Тиги да научи жилжицо. Бат Сашо, моля те, Тиги, ако научи жилжицо, ти научи да си съдя. Мисля, че това ще е достатъчен стимул да науча жилжицо. Само и само Сашо да спре да реже хората на състезание. Бат Саше, хората си казват нова година, нов късмет. Ние вече сме май месец, ама аз си казвам нова година, да не станеш съдя добър. И официално е заканена, пратена, не заканена, пратена покана предизвикателство към Адам Москаджиев. Брат, ако искаш да играем, ще играем, аз ще се запиша на бегинари, нема ядове. Нема ни рипинг, нема хюхук, нема догбар, какво кажеш това, даже ако кажеш и хвипове нема да правим. Само триъгълник и армбар ще играем.